през февруари по Българската национална телевизия започва мини-сериалът «Денят на бащата». Той ще погледне отблизо на синдрома на родителското отчуждение, на разкъсаните човешки взаимоотношения и как това се отразява върху живота на децата. Цял живот гониш нещата да са истински. Истинска тръпка, истински приятел, истинска любов. Истинска кауза, за която да работиш с глава срещу стената от лицемерие. Там някъде обаче губиш истинското си аз. И вече не знаеш кой си. Не помниш коя беше тази жена и какво постоянно иска от теб. Истината е, че ми писна. Съжалявам, Калина. Гледайте през февруари новия български сериен филм «Денят на бащата». Само по БНТ едно. Част от звездния актьорски състав са и днешните ни гости Весела Бабинова, Глория Петкова и Александър Сано. Здравейте! Добре дошли! Здравей! Здравей! Това тук също е снимачна площадка, само че на телевизионно предаване. И предаване, което отразява действителността в България или по-скоро хубавата част от живота в България. Филмът, който вие играете главна роля, по-скоро по действителен случай ли или измислица? Доколкото си спомням, миналата година, като го снимахме, сценария е изграден и по истински действителни случаи, събрани от няколко души. Сценаристите са работили сигурно една година по този проблем. И нещата, които вътре се представят, са компилация, но те наистина са базирани на реални случаи. Тоест историята е болезнена, така както се случва и в живота. Да. Общо взето, да, и според мен това ще бъде много интересно за зрителите, тъй като това е нещо, което може да се случи на всяко семейство. И тоест, се случва на много голяма част. Да, и се случва все по-често. И, нали, мъж и жена, които са заедно, да се разделят, да започнат да се карат за едно дете. И вече, мисля, че и в България, за съжаление, се случва все по-често. Дали ще е развод или дори да няма брак, просто да се... Разделят. Много интересен факт казаха тогава, че това се случва с много голяма сила при семейства, които примерно с висше образование, интелигентни хора, които нали, би трябвало, като тръгне нещо да се разпада в семейството, да кажат, окей, ще се разбереме като хора. И изведнъж, както ще се разберем като хора, и става някаква зловеща война, от която, разбира се, най-много страдат децата. Най-много страдат децата, определено. Да, обаче трябва ли децата да търпят крамолите и разправиите на родителите, когато те се карат само в името на това те да казват ние сме заедно, ние сме семейство? Твърдо съм против това нещо. Детето трябва да вижда щастливи родители, ако ще те да са разделени. Това е най-важното според мен. Това е изключително егоистично е да се поставя детето в такава ситуация и би трябвало хората вече да са наясно, че правейки подобни сцени пред детето, изливайки си нервите пред детето, няма как да... Да, те го деформират просто. И другото, което е, че... Да, те деформират. Другото, което е, че това го има и в самия сериал, че децата усещат, нали, понякога ти може да не кажеш нещо пред него за бащата или бащата пред детето да каже за майката, нали, някаква обида, но когато ти си напрегнат, чувстваш се зле, тъиш някакви неща в себе си, изнервен си и така нататък, децата винаги усещат, дори когато са и по-малки. Може да са на 4, на 5, нали, но те усещат, че нещо става. Аз мисля, че и потробата те усещат. Впрочем, Глори, ти съвсем отскоро имаш бебенце и вече си семейна. Със страх ли пристъпи в тази важна житейска крачка, знаейки всички тези статистики, че всяко второ семейство в Европа се развежда, или си уверена, че ще се справи? Ами, по принцип няма нищо сигурно, но няма как да встъпиш в брак с някой с идеята, че някой ден може да се разделите, защото това е абсурдно. Така че съм изключително позитивна. Вярвам, че с достатъчно интелект и компромиси едно семейство може да бъде здраво и да издържи. Толкова си права, че няма да кажа. Аз съм 10-та година семейен. И това е въпрос на лично решение от двама души. Абсолютно. Аз приемам това, ти приемаш това, даваме си отстъпки на стоп и стават. Ако ти си решил, че живееш този човек, че това е твой човек, колкото и да предлага така, живота понякога интересни перформанси, е въпрос на решение в крайна сметка. Може да ги преодолявате да. Заедно. Защо филмът се казва «Денят на бащата»? Аз мисля, че проследяваме
бащата в случая това е Захари Бахаров. Най-вече той претърпява най-много промени от началото до края. И въпреки, че ние виждаме случката през очите и на детето, и на майката, и през неговите, той минава през най-много перипетии, ако може така да се каже. Не знам до каква степен имам право да разказвам повече за сюжета, но така, той е най-потърпевш от цялото. Тоест, гледа, защото сюжета... е извън картинката. Да, сюжета се разкрива през гледната точка на бащата. Ами всъщност това, доколкото разбрахме, това е и една така от причините да се обърнат към тази тема сценаристите, защото винаги е нормално сме приели, като има някаква раздяла в семейство, децата остават при майката и така нататък. Mm-hmm. Почти никой не говори за бащата, а бащите имат страшни проблеми mm-hmm. с това нещо. И доколкото знам, има и организация вече, която се занимава с това нещо. Фундация. Те са консултирали даже много сериозно проекта. Проекта. Аз искам да кажа, че хубавото за мен, докато снимахме и въобще в цялата тази история, че да, ние виждаме гледната точка на бащата, на майката, на детето и така. Или по-скоро, ако щеш да оставим детето в случая, и на двамата. Защото една история винаги има две гледни точки. Да, много хора обичат, нали, да казват, ама тя трябваше да направи еди как си, или той трябваше да постъпи еди как си. Това не е правилно, това не е правилно. Обаче, често пъти слушаме само едната версия. А всъщност по-скоро са... версията на жената. Сякаш априори сме склонни да простим на жената, особено когато е с дете. И много рядко се вглеждаме в гледната точка и на мъжа. Ще ви кажа нещо, което се случи преди няколко месеца. Обадени се тук една жена, която се разделя с мъжа и много е трудно и се оплака от него. Каза, че той е такъв и иска да се разведе с него, но и е много трудно. Аз автоматично и повярвах. Представете ли си, дори чисто журналистическото ми чувство не се задейства, за да проверя каква е точно ситуацията. След време, обаче, след 2-3 дни се сетих да се обадя аз на този мъж и просто да разпитам и него. Повярвайте, гледната точка беше съвсем различна и всъщност аз тогава видях и нейната вина. Тоест, не бива да съдим прекалено бързо. Да. Много е трудно, така или иначе при всички положения имаш щети в такива моменти и загуби. Аз лично съм си задавал въпроса, ако изпадна в някаква такава ситуация, сигурно бих предпочел децата все пак да останат при майка им, защото я познавам като човек. Обаче пък всяко едно дете има нужда от баща. Естествено. Да бе, няма... Няма как, няма печеливши в такава ситуация. Само с много разум, с много-много разум някакси нещата могат да продължат нормално и то със сигурност с разбиране между възрастните. Според мен няма как да продължат нормално. Колкото и да са интелигентни възрастните, родителите, колкото и да са, както и да се разберат, каквито и условия да си поставят един на друг, да се вижда детето и от двамата достатъчно често, че то да не изпитва уж някаква липса, то неизбежно ще изпитва липса. Няма как. Просто е неизбежно. Абсолютно прав си. Поне, нали, за това, за което говориш, пак е нещо, защото във филма има представено точно такова нещо, че един се опитва да не даде на другия родител. Това е изнудване с тези деца, е ужасяващо в наше време. Защото, защо превръщаш детето в стока? Няма да ти го дам, ако ти не направиш това. Или в обратния случай. Бащата отива, взема го тайно от училище или от детска градина, занимават се с съдилища. Защото се проектират някакви страхове именно върху това дете, нали? Точно когато... Защото най-често, или поне така чуваме историята отстрани, да кажем, мъжа решават, че ще се разделят, да кажем, че е заради друга жена и оттам нататък вече се почва едно изглобяване и което е насочено към мъжа, но е ясно, че през детето най-много ще го заболи и се почва едно такова, нали, което е точно както каза Глория, чисто егоистично, за съжаление, но според мен, понеже аз съм ставала свидетел на такива раздели, има едно много странно изперкване, което сякаш е по често срещано и аз съм го забелязала това, което и като изследване ние тогава четохме преди да започнем снимки по сериала, че много често се случват именно на интелигентни хора. Да. Двама се карат, третият губи. Е мотото на филма. По-точно мисля, че не може да бъде описано. Това точно, е точно това щях да кажа. Те даже всички губят, но най-вече губи третия и това е детето.
Добре, Глори, да. Ти си най-малко от всички нас тук и най-скоро си се оженила, пък преди малко споменах, че омъжила, но преди малко споменах, че в Европа всеки втори брак вече се разпада. Защо според те пътуваш толкова много по света? Не е въпрос на български менталитет явно. Не само у нас хората се разпадат. Да, с това не го знаех, може да. Всеки втори брак се разпада. Ми, защото хората имат това, как аз поне както си го обяснявам, защото много пъти и преди да се омъжа, съм се съветвала с моята баба, защото тя има брак, който е издържал много години, семейство, здраво. И съм се възхищавала и съм искала да имам нейното семейство. И това, което тя ми каза, вие днес имате прекалено много избор. Преди хората не смятат, че ако този човек, примерно, съпруга ми сега, има нещо, което не ми харесва в него, и аз автоматично си казвам, ми аз заслужавам повече, аз мога да намеря по-добро и съответно го търся. Не знам на колко години е баба ти, но това е точно в десятката. Избора преди, между другото... Преди това никой не е смятал, че нали, сега като се разделиш с съпруга си, ще намериш нещо по-добро. Mm-hmm. Не, ти знаеш, че това е най-доброто, което... Съдбата е си намерил. Предоставила, да. И значи трябва да се бориш. И друго нещо, което също много е интересно. Преди години, когато си купиш блуза, ако се скъса, ти я зашиваш, не я хвърляш и да си купиш нова. Сега всичко е изключително консуматорско. Всичко, да. И това се оказва влияние и във връзките, и в общуването между хората. Хората нямат приятели напоследък, защото просто не са доволни с тия приятели. Наистина е така. Всичко е консуматорщината. Да. Всичко е консуматорщината. Това ли го връзваш и този факт, че нямаме все по-малко приятели имаме? Има все по-малко приятели, защото си мислим, че може да намерим... И милиарди познати. По-добър от това. Значи тук нещо малко не ми харесва в този човек. Затова искам да си намеря човека, който е абсолютно перфектен, обаче той никога не съществува, защото ти се променяш и желанията ти се променят, и възгледите ти се променят с годините и никога няма да намериш нещо, което е перфектно. И пак идваме на думата на компромис, защото аз примерно имам щастието да имам 4 приятели, които са в категория най-добър приятел и ги имам от почти четвърт век, не са мръднали. Всеки от тях има дефекти, аз пък най-много вероятно, но там има нещо, което всеки е казал, какъвто и да е, това е този човек, аз съм решил, че той ми е най-добър приятел и ще му прощавам дори и някакви такива неща. Да, океан от информация и от възможности, които ти се струва, че всеки път можеш да грабнеш по-доброто възможност. Може пък да се окаже, че най-добрата възможност е просто до теб. Радва и се. Да, понякога ще е досва същата възможност. Не сме склонни на компромиси, това е целият ни проблем в обществото. Да. Защото си мислиме, че има според мен нещо подобно на втори ренесанс се случва. В момента човек е в центъра на Вселената и ти си най-великия в момента. Всеки нали, това проповядва, това е от Америка. Аз съм номер едно, аз съм най-силната жена, аз съм най-успешната. И съответно... И си уникален. Да. Задължително. И съответно... Само с това съм съгласен. Всеки е уникален, така или... Съответно заслужаваш най-доброто. Обаче наистина най-доброто не съществува. Не знам защо хората си мислят, че има нещо, което е най-доброто. Да, щях да питам даже. Нужно ли, има ли, точно така, нужно ли е да има идеалното семейство? Непременно се стремим. Те са идеално семейство. Първо, няма такова семейство. Второ, нужно ли да е пък чак пък толкова идеално? Няма такова. То зависи какво влагаме в думата. Ако всичко е наред и хората щастливи, значи идеалното семейство. Без значение дали има теди какво си леди, що си или пък да. То е... Веси, исках да те питам теб. Ти лично какви поуки си извади като свърши филм? Вече сложихте финалната клапа и така каза ли си, аз няма да правя така? Сякаш си го казах, да. Аз още докато четях сценария през цялото време си викам, добре, това ще ми е наистина много трудно да го направя, понеже много често в някои сцени аз не разбирах тази жена защо действа по този начин. Защо постъпва така с този мъж? Защо го прави сега това? Защо послушва приятелката си, което е Ти ли си Глория? Да. Не. Да те набие ли? Аз и... въобще не. Няма да... няма не. Да коментираме. Да. Обаче най-странното беше, че с самия процес беше много любопитно и аз все повече си казвам, да,
що пък не? Да, да, тя тук има право. Ми да, аз ако съм тук на нейно място, почнах да я разбирам, което леко ме плашеше в един момент, но... Когато актьора започва да си защитава образа. Може би да, може би да. Защото аз си казах, божичко, аз това няма да мога да го изиграя с тази жена. Въобще не я разбирам, това е адски глупаво да постъпваш по този начин. Най-малко заради детето, заради себе си, заради нали, мъжа, ако сте имали наистина такава любов, за каквато става дума. Мисля си, че няма да постъпвам така, не искам, чукам на дърво, обмисляла съм го много пъти след това. Обаче, честно казано, три пъти в живота си съм си казвала никога и колкото пъти си казах никога, ей, точно толкова пъти се случи след това нещото, заради което си бях казвала, че никога няма да го направя. Затова не стигам чак до такива крайности, но аз вярвам, че искам да имам наистина здраво, хубаво семейство и точно това е, че и моята баба наскоро ми каза: виж сега, ти така и така постъпи, обаче да знаеш, че един ден компромиси, точно това, което много обсъждахме до момента, със сигурност ще трябва да направиш. И ще трябва да правиш вече и в годините, нали, когато наистина се установиш с един мъж и така и вече деца. Като споменахме бабите да са ни живи и здрави, да, баба ми, да, и дядо ми преди няколко години празнуваха 50 години сватба. Вече, браво, може би май вече са 60. Да дойда да ги снимам. Което е... Интересни са ми те такива хора. А пък... Ти какво попиваш от тях, като отидеш? Какво си казваш? Ето това искам, такъв мъж искам да бъда като дядо ми. Абе, знаеш ли какво си мислих тук, докато говориха за всички тия неща? И това е свързано даже и с това, което ме питаш. Когато изпадне човек в така някакви дилеми, които най-често идват от тука, не е лошо малко да се опита емоционално да върне и да се сети какво е било тук, когато е срещал някой човек, да, и да каже, значи това не може да те излъже, защото там работят химии и някакви неща, които са много извън мозъка и те никога не могат да бъдат калкулирани. А ако този човек те е боднал там, където трябва, значи всичко друго са някакви неща, които могат да бъдат пренебрегнати. Денят на бащата се чества в всяка различна държава, се чества в различен ден и дата. При нас на 26 декември се отбелязва. Ти празнува ли някак? Да, защото дъщеря ми, която в сериала играе дъщеря ни с Глория, дойде и ми каза: ти знаеш, че днеска имаш празник. Ми викам: какъв празник? И ми днеска е денят на бащата. Викам: ставай. Водих я на ресторант, като баща и дъщеря, беше браво, супер. Браво. Ти, вероятно, за разлика от тях, по-рядко излизаш на снимачната площадка. Каква? Ами да. Пожелавам ти да все по-често. Благодаря. Дай Боже да има българско кино. Каква влезе ти в този филм и каква излизаш? Аз наистина не бях съвсем с всичкия си по време на снимките. Защо, кажи? Защото бях точно между втори и трети месец бременна. Съответно, само тя знаеше и режисьора. И ми беше изключително лошо, бях изключително нервна, нестабилна. И не съм забелязал. Той е свикнал. Минал си през това. На мен ми беше всичко много емоционално през цялото време. От разговорите с екипа до момента, в който стъпиш на снимачната площадка, през цялото време беше буря от емоции, през 5 минути смяна на настроенията. Ясно. Да, ама това свърши много добра работа във филма. Да, защото... да. Емоцията винаги върши и добра работа. Да. Освен щетите, които на нас и на нас. Искам да кажа, между другото, понеже сега зачекнахме тази тема, че наистина и за мен, смятам и за всички от екипа, и това се надявам много да даде отражение и върху зрителите, когато го гледат, беше супер емоционално. Мисля, че се получи много истински. Аз накрая, честно казано, знаех кога ми е последния снимачен ден и коя е последната ми сцена и си викам: леле, аз защото много се привързах към всички, към хората, към актьорите, към екипа въобще. И работихме с толкова удоволствие и някакси желание, но, че да, този живот все едно, ние снимахме 2 месеца някъде, плюс-минус там 10 дни. Имам чувство, че наистина все едно го изживях живота на тази жена, макар и за толкова кратко време. И като дойде последния снимачен ден, си викам: леле,
край, Саша е рев, защото аз винаги съм много се разчувствам в такива моменти. И предишната вечер си казах, не, няма, нали, аз и знам, че това е последния снимачен ден, всичко ще е наред, всичко ще е супер, няма въобще нито да рева, нито нищо. Леле, сцепих се да плача. Леле, аз бях ли там? Не. Ще не беше. Да помниш, ако беше. Да, на последния ни снимачен на всички въобще. Оплака си весела, да. Да, бях. И всички сме едни такива леко умърлушени. Аз щях да ви питам, кога е бил най-емоционалният момент във връзка с снимките, но очевидно ти го каза последния ден, очевидно. Заради тематиката на филма, най-вероятно, всичко беше много емоционално. Целият филм е... Имаше много емоционални дни. Много, защото и сега знам, че си прозвучи като някаква такава предварителна реклама и така нататък. Аз не съм гледал нито една секунда от готовия вариант, но съм сигурен, че филмът е много добър. То се усещаше още на терен. Mm-hmm. Аз мисля, че се усеща, да, нещата да. Още на терен. И между нас става. Всичко вървеше, режисьора, всичко защото беше... Защото просто, първо да, работихме супер гладко, идвахме с много желание на снимки, независимо, че нали, ще те вземат в 6 без 15 сутринта или там каквото и да е. Много се сплотихме, сближихме и въобще нямаше го това, аз едва ли не отивам сега да работя или охаре да мине по-бързо, защото искам си ходя вкъщи. И отделно от това, че темата е много, нали, няма го това, ама всъщност сестра ти ми е майка, ама чичо ти се оказва, че ми е баща и някакви такива неща. Изключително простичка история, да, която пак казвам... Да, няма венецуелски нишки, да, всичко е... Може да се случи на всеки го и точно заради това си мисля, че го преживяхте ще открие и вие, нещо вътре. Сигурна съм, че и на зрителите. Темата наистина е много силна. Да. И просто... Да. И болезнена да... И с този екип нямаше как да не се получи. Благодаря ви много за този разговор. Да кажем още веднъж на нашите зрители. Денят на бащата ще започне съвсем скоро по Българската национална телевизия през февруари. Ние сега продължаваме с дневниците на Червенокосата.